Менталната аритметика е уникален начин за устно пресмятане на задачи за много кратко време, без използване на калкулатор. Събиране, изваждане, умножение, деление, корен квадратен от число, процент и прости дроби. С помощта на този метод децата тренират концентрация, фотографска памет, логика, въображение, аналитично мислене и мускулна памет. Програмата е подходяща за деца от 6 до 16 години. Момчета и момичета от Пловдивска област се оказаха сред най-добрите в сферата на менталната аритметика. На специално организирана церемония в най-голямата аудитория на Висшето училище по агробизнес и развитие на регионите, Академия за развитие на интелекта КИТ връчи наградите на победителите в Международната олимпиада по образователната методика, основана преди 2000 години. Менталната аритметика е програма за развитие на умствените способности и творческия потенциал с помощта на аритметични изчисления с метало. По нея днес работят в 52 страни по света, обясни Кристина Върбанова. Смятат на едно японско сметало, което се нарича абак, някъде го наричат абакус, което е много древно, може би е на преди 2000 години. И в Япония и в Китай смятането по този начин се изучава в училище наравно с нормалната математика. Деца от различни пловдивски училища развиват уменията си в академията, обясни нейният основател Кристина Върбанова. Това означава ли, че са отлични математици? Това означава, че са отлични аритметици. Но математиката е доста просторна наука и всеобхватна, и тя не обхваща само събиране, изваждане, умножение и деление, тя обхваща в себе си и геометрия, и философия, и много други неща. Освен награди от академията, пловдивските участници в Международната олимпиада, които се конкурираха с връстници от 14 държави, получиха като подарък книги от ректора на Висшето училище по агробизнес и развитие на регионите, професор Димитър Димитров. Той раздаде 3 от детските си издания на малките таланти – 45 гатанки не стигат, шарено детство – ябълка и шарено детство – роза. Винаги съм обичал математиката, така че сме от една кръвна група, обърна се ректорът към даровитите деца. Точно така станах и писател. Каза, че математиците могат да станат писатели, но писателите не могат да станат математици. Искам да кажа, че съм възхитен от работата на вашите педагози и че е напълно заслужено и те заслужават поздравления днес във връзка с тези награди. За да покажат колко са напред в областта на менталната аритметика, децата предизвикаха своите родители да се състезават на най-ниското ниво – просто 0,7 секунди. Малките таланти смятаха на въображаемо сметало, а родителите използваха калкулатора на мобилните си телефони. Съвсем очаквано, безапелационна беше победата на децата, като само един родител успя да достигне доверния отговор – 7. Академия КИТ е пространство, в което влагаме сърце и душа, за да повишим потенциала на нашите деца. Занимаваме децата с ментална аритметика, учим ги на философията на математиката, което е школа Питагор, и ги учим на естетика и как да създаваме красота около нас и в нас през приложните изкуства.